Нямам идея какво ми се прави, но със сигурност не е това, което ти ми казваш, обаче ако ме питаш, нямам никаква представа какво ми се прави. Кое е моето и каква е тази идея, която тя трябва да тръгна след нея. Обаче не е това, което ми казваш. И веднага ти казвам. Има ли смисъл тогава да дишаш? Моля те, чак толкова. Тоест, ти какво си направил в този момент? Тоест, ти отново ме отричаш, като казваш, има смисъл да дишам. Така ли? Да. Тоест, ти какво си приел? Удоволствие да ти е кое? Удоволствие да ти е Отричането. Схвана ли го? Да. Не е това, което ти ми казваш, значи всичко, което ти кажа, ти няма да направиш, ти ще направиш нещо друго. И тогава аз е по-добре да спра да ти казвам, за да направиш каквото решиш. Ще направиш ли тогава каквото решиш? Ще направиш каквото решиш, стига някой да ти е подсказал какво да решиш. Но тогава ти ще го отречеш и ще направиш обратното. Тоест ти винаги правиш. Това е редно да се разбере от хората. Ти винаги правиш. Няма версия да не правиш. Отричането не съществува. Отричане не съществува, то е правене на друг избор. И за това беше важно да открием как се създава даден филтър, за да разбереш каква точно филтрация си заложил ти. Ако аз отричам всичко, значи филтъра, който основно изпитвам удоволствие от него, е отричането. Направи така. Отричам. Така не мога. Добре, направи така. Така не искам. Добре, направи така. О, че това кой го прави? Ми добре, направи така. Това да не е като по филмите. Ето, продължаваме. Ми добре, направи еди как си. И твоята версия е... Или съм устаряла вече за това. Или съм твърде млад. Или съм твърде млад, не съм още достигнал капацитета. Потенциала, който да развия. Добре, тогава прочети една книга. Нямам време. Кой разтегля пространство-времето? Да. И сега виждаш ли, формите на отричане водят до това да живеем с илюзията, че така нищо няма да правим, а ние правим неща постоянно в обратната посока на онова, което желаем да правим. Нали, то затова е мързело, че е 2 пъти повече работа. Мързела е 2 пъти повече работа, отколкото да отидеш да свършиш работата. Защото ти постоянно трябва да се съгласяваш и да си напомняш и да приемаш как да се съпротивляваш срещу дадената работа, което е много по-уморително, отколкото да отидеш да завиеш кранчето, дето се казва, и за 15 минути или да измиеш чиниите, и това е. Именно. И тук е много важен този момент. Ние осъзнаваме ли този процес или предпочитаме да си обслужваме филтъра, който вече сме създали. Обаче, обслужвайки филтъра, който вече сме създали, ние ставаме подвластни на него. Не ставаме подвластни, а ставаме зависими от този филтър. Което не е подвластен. Виж, подвластен е някакси, че някой те ръководи. Филтъра е като дрога. Да. Ти ставаш зависим от него. Ти започваш, ако този филтър не го приложиш някъде, почваш да се нервиш, почваш да избухваш, почваш да се чувстваш зле за това, че не си приложил филтъра. Това е като... Тоест е като една карта, която държиш ти в ръката и тя почва да ти става любима и ти искаш да я изиграваш всеки път постоянно.
Точно така, ама не винаги имаш. Отказваш да я смениш, отказваш да я замениш с друга. Точно така. И започваш да изследваш. Въпреки всички, които са ти в ръката, ти пак искаш нея да избереш. Да, но като преживяване изследваш какво ще се случи, ако всеки път даваш една и съща карта. С една дума. Да. Ако всеки път правя едни и същи действия, ще са получили нещо различно. Никога. Няма шанс. Еми добре, ама тогава ти ставаш ли смислен изобщо за съществуването си, ако всичките тези взаимодействия водят до един и същи резултат? Тоест ти самия ще бъдеш ли щастлив, ако постоянно резултатът е един и същ? Няма шанс. Тоест това води до елементарен извод, че щастието е равно и еквивалентно на развитието. Развитието е равно на щастието. Постоянното развитие е щастие в развитие. А какво означава развитие? Състояние, при което постоянно да излизам от познатото себе си, опознавайки света и всичко непознато за мен. Някаква промяна. Постоянна промяна. Следователно, щастието е равно на постоянна промяна. И ако ти искаш постоянно една и съща карта да вадиш по един и същи начин, срещу едни и същи люди... И другото, ние вече сме изиграли, тя няма повече тази карта. Ти не можеш да изтеглиш пак. Всичко приключва, край, давай нататък, тегли нова, играй. Ние искаме да направим така, да върнем времето назад, да се падне пак тази карта, пък да вземем други решения, да го нагласим, защото вече си мислим, че знаем повече от тония момент тогава. Точно. И въртим в едни неща, които... И тази карта обаче не може... Осъзнато знаем, че не може да се повтори. И продължаваме да си искаме да ни се случи. Да. Как се нарича? И тогава... Параноя. Стигаме до това, че ние ставаме зависими от даден филтър, който един път сме изградили. Какво означава това? Означава, че нас ни мързи да сътворим новия си филтър, с който да се адаптираме към околната среда. Добре, но кой създаде филтъра и по каква схема? Самите ние създадохме... Ние създадохме и филтъра, и самата система. Откъде придобихме идеята за дадена филтрация? От околната среда. Идеята на мама, идеята на приятелите, идеята на тате, идеята на околната ми среда. А сега, когато сме пораснали... Вече смятаме, че знаем достатъчно, за да се справяме сами с тежкия живот, който ни чака. Какъв живот? Тежкото бъдеще. Носиш нещо на гърба си ли? Кое е то, дето го носиш? Не знам какво е, ма не е това. Не е това и го нося. Не знам какво е, ма го нося. Нали? Сега, ето го. Първо ние сме определили живота като тежък. А живота е прекрасен. Хората като такива, на които не може да им се вярва. Постоянно. Хората са... лъжци, измамници, мошенници. Да. И не вярвай на никого, освен на себе си. И то не е винаги. Обаче, да, извън майтапа, не вярвай на никой, освен себе си. Къде граничи с развитието? Сега, витие. Ра, светлина. Аз. Нали до тук? Раз. Светлината, която съм аз. Ви, ти е. Вие. Ти. Теб. Е. И тогава какво е развитие? Светлината, която съм аз, да отиде при вас и ти, който си същата енергия. Да, и да си, да бъдеш. Да бъдеш. To be. Да. Да пребъдеш също. Тогава какво е развитието? Да отида в средата, която не познавам. Извън себе си. За да съм себе си. Светлината, която съм аз, да отиде при вас, за да бъде като теб и да бъде енергията, която е. Постоянно. И това постоянно. По този начин развитието се явява просто постоянно обращение към околната среда, която всъщност съм аз, ма която не познавам. Тоест аз съм
е онова, което познавам и идеята е винаги да се обръщам към онова, което не познавам, за да го изследвам. Ами, добре, нали по принцип ти си дошъл да живееш и да преживяваш живота и именно поради това да изследваш състоянията, които не знаеш. И тогава излиза, че или не желаеш да живееш, Да. Или живееш с пълно изследване. или живееш с пълно изследване в коя посока? Да изследваш непознатото или вечно да търсиш картата, с която да изиграеш едни и същи неща, за да поддържаш филтъра, който вече си създал. И пак подчертавам тук съществения момент. Имам идея, почвам да я правя и след като я правя определен брой пъти, тя ми става позната и понеже ми е много позната, започва много да ми харесва. И понеже започва много да ми харесва, аз се пристрастявам към нея. Ами тогава как се изгражда един филтър? И това е в момента, в който се пристрастя, отивам нататък към новата идея. А ние не отиваме. Ние се пристрастяваме и си продължаваме дълго време. И продължаваме да се другираме, като искаме с същата карта да постигнем нови и нови Да резултати. доставим същото удоволствие. Абсолютно вярно. Но как се създава филтъра? Ми след като знаем принципа, ми вземаш една друга идея. Тя твоята ли трябва да бъде? Даже Ти никога нямаш идеи. Те идеите ти идват откъде? Казахме, мама, тати, околната среда. Ами ти като осъзнаваш, че винаги идеите сте от околната среда, ми хвани първата идея от околната среда и какво почни? Да я правиш. Правиш. В един момент ще започнеш да изпитваш удоволствие от нея, защото тя ще стане позната. и пак. И след като постигнеш удоволствие, защото си я правил много пъти, ти ще започнеш дори да решаваш, че това виждаш ли, вече е нещо, което едва ли не си самия ти. Това е част от тебе. Си роден за това. Това е твоята същност. Това ли е всъщност? Тоест, ние какво сме? Филтрите, които изграждаме. А как се изграждат филтри? Вземаш една идея. Тя може да е ничия. Може да е нечия. Има ли значение? Вземам една идея. Почвам да я правя много пъти. Как се появиха веганите в нашия свят? Взели една идея, че няма да ядат месо. Чудесно. Почнали да я правят много пъти, това им харесало. Прекрасно. Супер. И в един момент той решава, аз не ям месо. Това означава ли, че ако проеде месо, ще се отрови? Не. И всъщност много вегетарианци, след като отново започнат да ядат месо, не им се случва нищо. Не стават по-различни, не стават друго, не се превръщат в облак или в птица. Нали така? Те си остават същите личности. Просто те са избрали дадена филтрация, която филтрация и така нататък. И стигаме до същия извод. Не обичам дадено ястие, не харесвам дадена манджа, не харесвам даден вкус. Какво означава това? Аз съм решил, че друг ми харесва повече. Че то... Ама това непроменяемо ли е? Не. А Всеки един момент можеш Как може да се промени? Като се натиснеш в началото осъзнато, да го хапваш повече и да По-често. го изследваш различните състояния на хранене, в сок, в салата, в студено, топло, така че в един момент някой от тези да ти хареса, защото все някой ще ти хареса. Точно така, тъй като многообразието е безкрайно. Да, и в един момент ти, без да се усетиш, то вече ще почне да ти харесва и ще кажеш, ама аз го проядах изведнъж. Станах на 30 години и почнах И изведнъж да ям проядах, примерно. Това е. Или риба. Или Нали? Няма никакво значение. Тоест, как се придобива дадена филтрация? Справене. С правене. Като преди това трябва да си дам идеята за това правене.
И ако аз имам идея да постигам състоянието щастие е какво? Каза го ти преди малко. Това е постоянната промяна. Ами какво трябва да направя като филтър вътре в себе си? Филтъра да ми бъде постоянна промяна. И да си самия филтър, който си създавам, да бъде със знак постоянна промяна. Самия филтър като същност да бъде промяна. Да търся непознатото, за да имам постоянна промяна. И аз започвам постоянна промяна и в един момент, Боже, добре, че се промених, защото ако не се бях променил и до сега ще аз си бъда пълен нещастник. И продължавам да се променям. И това ми носи още повече. И в един момент си казвам, ще си кажа ли, писна ми от тая промяна. Възможно ли? Възможно е, Чоко. А ако си кажа, писна ми от тая промяна, какво съм си казал? Не желая повече щастие и развитие. Да, защото те върват заедно, както стана ясно. Осъзнаваш ли го? И затова много от хората, живота им, годините им са ограничени. Не защото има матрица, както писаха някои твои зрители. Няма матрица. Ти си човека, който определя на колко години си, колко години да живееш. Ти си източник, който си разтегля пространство-времето. Ти си и пътя, обаче ти си и живота. Тоест в момента, в който си разтеглиш голямо пространство-време, е необходимо да знаеш, че ще имаш дълъг път, който да извървиш. Тоест, възможностите може да са ти по-големи, но тогава и дълъг път те чака. За да докажеш на себе си, за да приемеш, за да изживееш тези възможности. И в крайна сметка да изследваш точно това разгръщане, точно това разширение, точно тези големи възможности. Най-интересната част, в която ще дискутираме с теб, как се изследват тези възможности, които винаги са в две състояния и как всъщност това винаги е едно цяло нещо, ще запазя за следващия епизод. Много ти благодаря за това разяснение.